Здравейте, аз съм Нико Кени. Ще играя в Urban Rebels. Играя срещу човек 26-то ниво. Ще ми бъде лесен. Аз съм 49-то. Има още доста да играя на местина. Дам тази карта с толкова патрони. Определено слагам по 7, но този е по-слаб. Той чака за да помисли коя да даде. Остават му 35 секунди. Той избра тази карта. Бие го първи рунд. Така, сега ще дадат тази карта с всичко, след като той избере карта. Остават му 18 секунди. Мисля, че ще се предаде. 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7. Избра тази карта. Не знаех, че ще играя още. Добре, ще дам тази с всички. Удари всичките си патрони. Вземи 2 и може да ме бие.